Кетеринга е отворен. Габро сме самураите, да си дойги си Имам 5000 дети. Аз не знаеш как се тъй с тези мръсни дрехи да се пуснеш. Състои бялото, чая да те видим, че с бяло. И мръсното. Леко мръсно. Виж, да. Що, кой така? Може да първата да минат втората да бият на третата, нали? Не, виж, печели 50 точки за първи минал. Да, винаги. Да, винаги върна и 100 точки напред. Да, 50 горната, защото и първи. Ако стигнеш до тази врата и примерно да спънеш на нея, си още 50, разбираш? А не директно там да почнеш в някъде. Си тук 100% ще стигнете там. 100% ще стигнете сайта. Защото ще влизат на скорост. Тук е здраво. Я съм болната, кой си стигали вратата е там. Тук е здраво. Ама е там примерно да ще намина за прикол. Ето, а поглед. На кой канал се е? А пети, ама се засичаме с Жоро. Да, ми на други. Бах ти фотоапарата, човек. Изцедаш си батериите за... Браво! Айде. Браво! Пак много добре. Не, браво! Его за какво ма е яд, защото има още 50.